Здравейте! Днес в Abox TV ще си говорим за мобилните уебсайтове и приложения. Не пропускайте тази интересна тема! Когато си говорим за мобилни уебсайтове и приложения, опциите са реално две. Мобилно приложение или мобилна версия на вашия уебсайт. Всяка от тези опции се подразделя на няколко отделни елемента, за които ще поговорим в отделни видеа. Но нека започнем първо с въпроса: коя от тези две опции е подходяща за вас и вашия бизнес? На SEO конференция 2014 говорих за мобилното търсене на SEO за мобилни сайтове. Тъй като определено времето в самата лекция не ми стигна за всичко, което исках да засегна, затова направихме едно допълнително видео с Васко Тошков от Клокси, за да може да разгърнем напълно тема. Благодаря ти за възможността, Васко, получи се едно наистина добро интервю. Аз се надявам и хората са останали доволни. Тези от вас, които наистина ме познават, ще се досетят, че и това време също, ама никак не ми беше достатъчно. Затова ще засегна и тук, в влогинг канала си в YouTube, темата за мобилните уебсайтове и приложения. И по-скоро, как да си изберем кое точно да преследвам. И така, кое е по-подходящия вариант за вас? Всъщност, ако трябва да бъда директен, изборът никак не е труден. Говорихме си онзи ден по темата с един колега, Иван Савков, за това точно колко е лесен този избор. В момента е модерно хората и фирмите да си правят приложения за мобилни платформи, независимо реално дали те имат нужда от това или не. Просто е модерно. Както беше модерно преди време и преди години хората да имат сайтове в HitBG, после фирмите им да имат фейсбуци, както ги наричаха, а сега е времето на мобилните приложения или още както се наричат апликации. Ако трябва да направя остър завой от отклонението, което току-що се случи, за да се върна на темата на това видео, то мобилното приложение мога да кажа с чиста съвест, че не е за всеки. Не казвам, че не всеки може да си направи, дори напротив, но просто в повечето случаи, в които хората ме питат дали да си направя приложение, след като ги накарам да ми отговорят на въпроса каква работа ще им върши то, просто става ясно, че те нямат нужда от него. Та, както казах в началото, опциите реално са две. За тези от вас, които имат малък сайт, личен блог, като моя личен, например, или фирмен сайт тип визитка с няколко странички, или дори по-големи информационен сайт, в който да се пишат само статии, истината е, че мобилните приложения не са за вас. Ако обаче имате някой по-засукан онлайн магазин, или имате нужда от достъп до функционалност на самото мобилно устройство, като списък с контактите на потребителя, или GPS локацията му, или някаква друга нужда от по-силно оптимизирано мобилно представяне на вашето съдържание, то тогава мобилните приложения са именно и точно за вас. Такива примери са приложенията на Amazon и на IKEA, а ако трябва да спомена и няколко български приложения, например Synexio за преглед на филми, или Такси България на Scenic Group за поръчка на таксита, или дори информацията за заведения наоколо под заведения BG. Истината е, че за да се направят и тези приложения е отнело доста програмни часове на добре подготвени програмисти, което коства доста ресурси. И като всяко друго нещо, това в крайна сметка опира до пари. А в България знаем, че хората най-често се интересуват първо от цената. Тоест, в единия случай имате нужда от базова функционалност, чисто информативна, без особена нужда от допълнителни екстри, за една обикновено по-ниска цена. И особено ако вече имате уебсайт, тогава съветът ми е просто да оптимизирате сайта си за мобилни устройства, за което ще поговорим в детайли в някои от другите видеа. А в случай, че имате нуждата от разширена функционалност, евентуална нужда от по-дълбок достъп до потребителското съдържание или дори съхранение върху самото мобилно устройство на някакви данни на вашия уебсайт, също обикновено доста по-висока цена, и особено ако нямате достъп до уебсайт в момента, тогава съветът ми е да се насочите към направа на мобилно приложение.
Надявам се да съм ви помогнал да избистрите за себе си в коя посока да се насочите – мобилен уебсайт или мобилно приложение. И не забравяйте да се абонирате за ABOX TV. Може да се свържете с мен някой от другите ми социални профили, за да идват най-новите материали директно при вас. До следващия!